снима. 68 го твоя. Охо, 7, 6. Баба ти дължи майче още хория. Вижте сега, това е И чест. професионален идиот. Има само 13 шестици. Има само 13 шестици. Аз сме на втория срок, на втората страница е той. Не. Аз имам 37 шестици. И аз имам 37. Аз имам 150. Той не може да брои. Той брои 1, 3, 5, 5, 6, 8. Вижте. Той малко колекционира. Малко колекционира. И не може да си бърши газа, защото има запек. Детето има запек и не може да си бърши газа. Това е домашното любимец. Вижте. Така приключва нашето предаване. Zambita. Аз съм малко. Аз съм майко пес. Аз съм мамбарко. Мама, Чакала, честно. Шият ми главата. Той е нормален. Горе главата, той е нормален. Горе как ли черата го прочита, защо? Не, това не е. Втора част. Ай, цумата. Добре. Трябва да се видя. Ще го кача в YouTube. Айде. Не, ще ми засрами само. Добре. Я